Ако искаш да си създадеш капсулен гардероб, но не знаеш откъде да започнеш, никога не започвай първо с покупка. Първо си задай следните 3 въпроса. Първо, кои дрехи нося най-често? Разгледай реално гардероба си и виж какво обличаш и кое обличаш непрекъснато. Какъв е твоят стил, можеш да разбереш, когато разгледаш дрехите си и това ще стане напълно ясно. Второто много важно нещо е да разбереш как искаш да се чувстваш ти самата в тези дрехи. Дали искаш да бъдеш уверена, дали искаш да се чувстваш лека, женствена, елегантна. Зависи от това какво искаш да излъчваш. Когато избереш как искаш да се чувстваш, просто трябва да избираш дрехи, които подкрепят това усещане, а не да избираш дрехи на случайен принцип. Третото нещо е да си зададеш въпроса как изглежда един идеален мой ден. Какво правя? Дали се срещам с хора? Дали съм активна? Дали се движа много? Дали работя от вкъщи? Това е изключително важно, защото капсулният гардероб трябва да служи на всички мои действия в ежедневието. Защото създаваме капсулен гардероб за реалния ни живот, а не за представата за него или за някаква фантазия. Когато си отговориш честно на всички тези въпроси, вече имаш солидна основа да си създадеш капсулен гардероб. Ако имаш нужда от съдействие или пък са ти полезни такива видеа, просто ми пиши долу в коментарите. Тук съм за теб.